Малко трудно, така като гледам. Аз между другото ще помоля за една услуга. Аз се занимавам с един футболист. По принцип го менеджирам, така да се каже. Менеджер си? Да. Нещо като Емил Костадинов и... Как беше къща про свобода. И аз имаме една така. Със Слави заедно. Заедно? Да. Ще те помоля да... Гацо! Гацо! Ще те помоля... Здрасти, Гацо. Добър вечер, Джинги ми. Здрасти, бачо Митко, как си? Ой. Митко, Бербатов, го познаваш? Да познавам го, ние сме от манинки се познаваме. Ние сме двама таланти. Само, че той е мъжко момче, много готин. За разлика от мен, аз много изпростех. Ще ме извините, че съм с тия калемри. Клефаре. По-точно не са как клефаре, а са как клефари. Значи, Митко, напълнил си ми душата, баце, да знаеш. Ти си номер едно. Ма как ги ниже тия голове, да знаеш, като гевреци ги ниже на пръчка, така, на гегата на... Направо, така, днясай си ги как си трябват и бой. Значи, като вкара гол, целия настръхвам, баце, и пие по една кана вино, от кеф. И като удари топката, направо я вкарва като парцало ламбово шише, да знаеш. Така и ги нагнита, влиза като пеп стотинки от попски ръкав. Ти искаш да имаш някаква молба към него сега. Значи аз искам да се разберем, защото и мене ми искаш са като Челси. Са ти шолиш и там да си направиме сечено и да не става Калабалъков нещо. Шолиш ли там от това? Ако искаш двамата заедно. Мали, ние сме идеалният тандем. Играеш. Я игра таран, баци, и ти таран. И аз игра таран. И ония ден бех от събота тарамо едно село, разбирах един език. Ма ние с тебе, ние с баче Митко сме идеална комбинация. Я ще пия, а той ще рита. Само трябва, нали? Тук това нема го барам никоги. Това е идеално, нали? Глей го бе, същи Анди Гарсия. Глей, какво бе. Едно време аз бях така. Верно? Нема така. Значи аз съм тръгнал по твоя път. Така се тръгва, да знаеш. Тръгваш, после лека по лека го махаш. Не смяташ ли, че има проблеми с личното тегло? Няма по-зле от него, спокойно. Не. Идеално бе, какво? Много ми пречи мача на пиенето вече, бе. Много ми пречи до футбола. Ще извини, няма ли пием по-на пиенето? Какво такова? Няма да пиме по едно пиене. Как се, има ли мацки у Лондон нещо, да? Тебе много тареца, това Анди Гарсия у Лондон, Я ще му долу на гостки на баци Митко, какво? Ма без она му ми е жена ми, въобще не моя по нас, Мари и съсипа се вече, стана 100 кила, бе, какво ще я правя? Ако мога му да уредиш да удара нещо от Лондон... Излизаме двамата. Идеално. Излизаме двама, ще те разведа. Ма ти ще ориш отпред като по-представител. Аз само ще ги меса отзад. И само ще кажеш, тая, да. Значи единственото, което съм ударал, между другото, е колата на баца Роман Абрамович. Така, мелнахте се съсипа и между другото бих един съдя УЕФА. То са не брой. Значи да знаеш, баце Митко, съдята е като качамака. Колко и да го биеш, се му малко, да знаеш. Не мога ги понасям тия. Много го ритат него, какво да прави? Гледай сега, ще им вземеш къла, ще ритнеш и някой по кокълцето, ще му удариш 2-3 шамара от съблекалнята да им взема къла, клепа за падяци. Знаеш кои ритат? Кои? Които не могат. Точно така. Това го запомни много важно. Няма риташ. Не мога, аз не ритна ли някой сено, че не съм играл. Не престане някой един шамар да му събенат. Чулите, аз за кога съм там. Нали знаеш, нема ли кръв, нема фал. Аз така разбирам... Него го искат от Челси. Какви съвети ще му дадеш, ако случайно реши някой ден? Значи, ако идеш час, аз съм бил на... Ако идеш там на английската царица, съм бил на гости. Кралица, бе! Царица, не знам. Ще вземеш една дамаджана 5 кила вино, една буца сирене и една бутилка ракия. Там са на чай. Абе, покръква ти. Значи царицата си пие на едно шише ракия и си долена и нема нищо. А за цената? За цената? Цената само не вземе да се продаде шефтино, че аз се продадох за 2 шилета една дамаджана гроздова. Та всичко изпия, като тия смочи от съблекана. Нали ти е менеджер? Менеджер ми. Това е. Той поне. Ти се продал поне за над 500 лева на месец. Може двамата не продаде. Процент ще му дадем. Гацо, кажи. А Гочи мога ни продаде и да ни купи. Нашата къща е направо криводол, като болница, брат. Голема! Гацо. Дай не колев после. Имаш ли долари?
Абе да не притесняваме човека все пак. Да, Част кажи си просто. последен въпрос или нещо, което искаш да споделиш, той ти е кумир и да си ходиш откъде си дошъл. Значи аз за това да има там да не се продаде като ората, да не е за жлъти стотинки като мене, що има ли парици за кисело зее, я умра за кисело зее. Да знаеш, като ап на кисело зее преди мач много помага. Да, баре, аз така. И като са излиза по крилото не мога фанат, тия тръгна след мене припадат и това няма нищо. И накрая искам дам един съвет. Ти си играй играта, баце, много си убав, много те обичат и ората те обичат. Нема слушаш какво ти говорите, ениора. Тия там не може да се представят като родовия са мъгачи. Он е, що ме станал треньор, значи нищо друго не става от него. Он става само му да реши един прът и да оди да брули орите. Айде, чао, да вижда, нека да спрем. Чао, да ти жити да чао. И да не ми да пие по-напи. Гацо е най-популярният футболист в България. България ли? Да. Той е от Бацова махла и е така събирателен образ. След това ще се видим. Но чакаме. Ще нарежа доматите.